основен повод е това, че мина една година от времето, когато сме общински съветници, откакто работим в тази община и се опитваме нещо да се случи. И наистина искаме и имаме много голямо желание нещата да се получават. Което означава да се прави нещо със съвместните усилия на целия общински съвет, а не на определени групички. Мисля, че отдавна всеки един от колегите от общинския съвет трябва да си дава сметка за това, че ние трябва да работим заедно. Както е минала тази една година, така ще минат още три и след нас няма да остане нищо, което да е направено в полза на общината. Ако продължаваме по този начин да работим в едно много странно неразбирателство. Много инфарктно беше заседанието на общинския съвет. Не защото имаше изключително важни и сериозни решения, въпреки че всяко решение, което каза общината е важно, а защото се получиха доста странни реакции от страна на, и на кмета, и на много хора около него от управляващото мнозинство. По проблеми, които би трябвало да са абсолютно ясни и които трябва да има една обща позиция. Значи аз първо ще започна с това. Искаме да ви обясним няколко от нещата, които не знаят дали станаха ясни в хода на заседанието, защото то премина доста емоционално. По три основни точки и начина, по който гласувахме, след което ще имате възможност да зададете въпроса за всичко останало. В интерес на истината, от 22 материала за днешното заседание имахме 7 решения, които са отменя решение на Общински съвет, допълва решение на Общински съвет или променя решение на Общински съвет поради някаква причина или ново различно решение с ново заглавие, което обаче дублира някакво наше предходно решение, в което нещо сме пропуснали. Като например за гимназията в Дунавци ние отново вземаме решение, защото някой от предходното решение е пропуснал да изброи ДМА-тата, които трябва да бъдат предоставени на общинската администрация. Или като няма да ги изброявам, но са точно 7 точки, аз съм си ги описала кои са. И това е първото нещо, което бихме искали да не се случва. Останахме обаче с впечатлението след днешното заседание и то е категорично потвърдено, че тези неща се случват поради абсолютна некомпетентност от страна на тези хора в администрацията, които отговарят по съответните ресори за съответните точки, които ни бяха внесени на днешното заседание. Никой не обвинява всички, нали, не искам никой да го приема като обвинение, но как бихте се почувствали вие, ако ви се наложи да гласувате нещо, за което като зададете въпрос в заседание на Общински съвет, кмета ви каже, ще ти отговоря след 20 дена или след 10. Ами ние решението трябва да го вземем днес. Не след 20 дена и не след 10 дни. И така мога да изброя много от материалите от дневния ред. Искам първо да започна с темата за чистотата. Не защото е най-важен материал, но защото чистотата за Видин е изключително важна, както за всяко едно населено място. И защото дълги години имахме проблем с това по какъв начин трябва да се чисти общината, дали фирмата, която извършва услугата по сметопочистване и сметоизвозване си върши работата, дали тя е неизправна или общината е неизправна, когато ни заплаща за извършената услуга. В края на краищата, в края на миналия мандат, се стигна до едно решение за прекратяване на договора, тъй като фирмата отказа да изпълнява задълженията си. И до тук всичко е чудесно. Създадохме общинско звено чистота. Проблема е следния. Налагани се да подпишем отново един договор за вземане на техника под наем, като стоеността на тази техника е почти толкова, колкото реално са били незаложените, а колко са били реално извършваните плащания през последните години към тази фирма. Само дето, в тези плащания, освен услугата по сметопочистване, по извозването на смета, почистване на кофите, са влизали и заплатите на всички от тези, които са работили към тази фирма. Плащани или не, това е друга тема и тя в никакъв случай толкова е фактурирала общината, де факто. Днес, към днешна дата, към миналата година, пък и към по-миналата в края на мандата на господин Гергов, ние имаме един договор за наем, сключен с, аз смея да кажа, същата фирма, само че с едно друго седалище и чрез едно друго свързано лице, така че не можах да разбера аргумента на господин Пламен Трифон, но това е една друга тема. Имаме сключен договор с тази фирма и всяка година плащаме за наем на техниката от порядъка на 1 200 000 лева. Това ми беше отговорено и на комисията.
И когато в комисията дискутирахме новата обществена поръчка, аз предложих да се обединим около решение. Бях подкрепена и от председателя на Общинския съвет, господин Геннадий Велков, и от много хора, които присъстваха в комисията, включително и от Людмил Димитров, и от други колеги от различни групи, държа да подчертая, за това, че е крайно време Общинският съвет да вземе едно решение и да направи нещо, с което да спре изтичането на средства от община Видин. Какво имам предвид? Ако 1 200 000 плащаме за техниката под наем, спокойно с една годишна вноска от 7 800 000 лева, може да си плащаме лизинговите вноски и тази техника след 3 години да бъде собственост на общината, и то говорим за нова техника в перфектно състояние. Затова решихме към това предложение на кмета да добавим точка 2, в която точка 2 да бъде описано наборът от машини, същите, които участват в обществената поръчка, както и контейнерите, и да се възложи на кмета да направи проучване в срок до март месец и да докладва на Общинският съвет за преговорите и проучването, което е извършил, както за стоеността на тези машини, така и за лизинговите компании, които биха ни предоставили възможност да вземем на лизинг тази техника и да я изплащаме в срок от 2, 3 или 5 години, в зависимост от погасителния план, за който ще се договори екипа на кмета. Защо искаме да се докладва на Общинският съвет, а не кмета да ми даде, както той каза, аз на теб винаги ти давам обяснение писмено. Аз не искам кмета да ми се обяснява на мен лично писмено. Нито на групата на Едини за промяна. Идеята да се отчете на Общинският съвет за резултата от това, което е направил като преговори, е следната. След като Общинският съвет получи информацията да може да прецени, че този комплект машини, тази лизингова схема отговаря на финансовото състояние на община Видин и да възложи на кмета да започне да води преговори за встъпване вече, да се направи обществена поръчка за тези машини, за да могат те да бъдат закупени при определени параметри, т.е. ние да определим параметрите като Общински съвет и да го направим днес. Защото преди една година го отложихме, извинете, преди 2 години го отложихме за след още малко. Преди една също го отложихме и вече 3-та година така. И до година ще сме на същото положение. А аз не смятам, че това помага на когото и да е във Видин, престъпление спрямо видинчани, които си плащат данъците, техните пари да отиват по такава схема. За мен това се изхвърли в кофата за буклук пари. Нито един собственик или управител на частна фирма няма да допусне да наеме машина, която да работи на територията на неговото предприятие с наем, който да е по-висок от лизинговата вноска и да знае, че това ще трябва да се прави за години напред. Никой няма да го допусне в нито едно частно предприятие. В общината тези пари се изразходват за едно цъничи и са паднали от космоса. Те не са подарък от Бойко Борисов. Нито от което и да е правителство. Това са пари на видинските данъкоплатци. Това се опитахме да направим, затова поискахме като втора точка да възложим на кмета да направи проучванията. Не, ние не искаме първо да се заложат параметри, и веднага отговарям на аргумента на господин Цецко Иванов, който каза, първо трябва да заложим в бюджета, защото бюджета е политика. Да, политика е, затова е толкова нещастен и това, което се случи тази година. Не искаме да се заложат суми в бюджета и след това кмета да прави разговорите и да пристъпва към изпълнение на някакви заложени суми. Нали първо трябва да покажеш от какво имаш нужда и да получиш какви са цените. Когато останахме председателския съвет в 10-минутната пауза, господин Валери Василев, председател на групата на ГЕРБ, ми каза, ама дайте първо да видим колко пари ще идем и като идеш тия пари, да кажеш, ето за тия пари искам машини. Когато отиваш да си купуваш кола, не казваш, имам 200 000 лева, дай ми кола за 200 000 лева. Избираш си марка, която ти отговаря, виждаш колко ще струва автомобила, правиш си сметка дали можеш да го платиш, кога не можеш да го платиш, си избираш някакъв друг модел и тогава го купуваш. Не отиваш да кажеш, дай ми за 200 000 лева автомобил. Защото този начин на действие, който до мен лично дълбоко ме възмущава и цялата група на Едини за промяна, изключително много ми прилича на това, което се случи и с детските градини, това, което се случи и с така нашумелите принтери, за които съвсем случайно разбрахме преди няколко дни, защото не всеки следи изцяло работата на администрацията. Ние нямаме тази възможност и на нас тези решения не ни се отчитат, за съжаление. И никой не знае какво се е случило. А всеки един от нас има работа и не може да седи в сайта за обществени поръчки на общината и непрестанно да иска достъп до информация.
въпреки че като общински съветници би трябвало да получаваме информацията без да искаме право на достъп до информация, която не би трябвало да е класифицирана. Та мисълта ми беше следната. Объркана е философията на това, което се прави на територията на общината. Кмета може би се засегна това, което чух от него, ама аз и сега работя, сега правя, ви искате да го изкарате, че вие го правите. Тук не е въпросът какво и как ще се изкара, въпросът е как ще се случи. Нещата не се случват по този начин до момента. Може да продължим да чакаме. Ние ще се видим с вас и след една година, и след две, и след три, и след четири, може би и след десет, отново ще водим разговори. Искрено се надявам да не се налага да дискутираме теми, които сме дискутирали в момента. Това беше смисъл на нашата пресконференция. Тези от вас, които присъстваха в зала, видяха какъв дебат се разрази. Тоталното неразбиране и нежелание на много хора от управляващото мнозинство въобще да чуят това, което им говориме, силно ни притеснява. Защото резултатът е лош за видим. Ние присъстваме непрестанно в черни хроники, в емисии, където ни се подиграва цяла България за невероятни взети решения в кавички. И аз лично, хората, които са около мен, цялото ни гражданско обединение, не искаме това да се случва повече. Наистина протягаме ръка и искаме да помогнем на тази администрация, но не можеш да помогнеш на някой, който не иска да си помогне сам. И това е основната причина, за която искахме да ви обясним нашето становище, защото се получи доста, аз бих казала, нелепа ситуация. За пръв път решение, което е съгласувано от две комисии, взехме становище да го изготвим, да бъде добавено към тази точка, защото отлагането във времето води до декември месец, след това до началото на февруари, след това до март и във времето то може да се разтегне и края на следващата финансова година ще настъпи през това време. Ние не можем да чакаме да видим дали в бюджет ще ни останат 2 милиона лева, защото повярвайте ми, аз от сега ви гарантирам, мога да се подпиша на всеки един от вас, няма да има 2 милиона лева излишък. Ние имаме, съгласно отчетите на кмета, над 5 милиона и половина задължения, аз мисля, че са малко повече. И те горе-долу ще се запазят относително стабилни по една единствена причина. Тази община нищо не е направила да си намали задълженията, реално. Да си намалиш задълженията означава да си увеличиш приходите или да намалиш разходите. Има разходи, от които не може да бъде намалено, други въпроси, ако нали, половината от популацията на общината изчезне. Надявам се това да не се случва. Ако искате да го караме точка по точка, ако искате да си кажем становището по трите точки и след това да задавате въпроси, аз смятам, че по тази точка имате какво да питате, искам да добави някой от колегите нещо. Имате ли въпроси по нашето становище, защо трябваше да се гласува според нас днес допълнението към точката за чистотата? Аз не разбрах защо се обиди кмета, защо се обидиха останалите общински съветници от НФСБ, ГЕРБ и разни там откъслични елементи. Преди малко споменахте, че имате усещането, че фирмата, която сега изпълнява, предоставя тези машини под наем, е същата като тази, която фалира и оставя толкова хора без... Ми не, тя не е същата фирма, юридически не е същата. Нали, говорим за фактическо състояние. Но дори това всъщност не представлява проблем. Няма значение всъщност коя е фирмата, ако трябва да бъдем честни. Има значение, че няма философия за решаване на проблемите. Просто ги отлагаме за следващата година, за по-следващата, за по-следващата и с наем от, да речем, 2 милиона и 400 хиляди лева, колкото горе-долу ще платим за срок от 2 години вече са платени, с този наем спокойно можеха да бъдат закупени машините и да бъдат собственост на общината, да бъдат много по-нови и да се оперират от това звено, което така или иначе е сформирано и има хора, които получават заплати за това. Много е странно, защо не се случва. Това, че е заложено в програмата за развитие на община Видин, както изтъкна кмета, е така. Те много неща се заложиха в програмата. Но аз съм свидетел през последните 10 години как се отчитат програми и неща, които не са свършени след това или се променят поради някакви обстоятелства. Тук не е въпрос да залагаме нещо на хартия. Въпрос е какво правим реално. Ние искахме да предизвикаме нещо реално да се случи. Да дадем срок. Да дадем възможност на екипа на кмета да свърши това, което е в правомощията му, след което да докладваме Общинския съвет, Общинския съвет да излезе със становище и да вземе решение. В противен случай Общинският съвет се превръща в орган придатък, който взима едни решения, базирани, отново повтарям, базирани на подадена информация от администрацията, по неясни за мен причини,
може и на мен да съм ясен, но не би трябвало да се ясен на широката общественост. Повечето от решенията някъде са объркани и сгрешени. И ние в една трета от времето си поправяме грешките от предходните заседания. Няма нищо по-страшно от това човек да не цени собственото си време. Защото това е единственото нещо във Вселената, което е ограничено за всички ни. Нямаме безкрай. Ние не цениме собственото си време, не цениме времето и на съгражданите си. Значи не цениме парите, има нещо съвсем различно. Нещо друго по тази точка. Просто ако имате въпроси, присъствали сте в залата, вие сигурно имате мнение и становище. Ако няма, бих искала да преминем към следващата точка, която искаме да дискутираме и която точка за мен има абсолютна пряка връзка с точката за чистотата. Защо? Защото по начина, по който се прави бюджета, по начина, по който се определят едни евентуални разходи, които може да си позволи общината, се постъпи и в случая с детските градини. Това е тема, която предизвика в началото на годината изключително много дебати, много спорове. След това вземахме още едно решение, за да добавим нещо, което е недоизчислено. Сега вземаме поредното следващо решение. Не е ясно защо се случва така, когато в началото при първото решение ни увериха, че от тук нататък няма да се получават подобни неща. Не знае дали сте присъствали в зала, искам Мариета да обясни ми какво всъщност става дума. Говорим конкретно за точка номер 5, за детските градини и дофинансирането, което трябва общината да отпусне. Това, за което става дума и това, което особено ни притеснява. Ще помогна да не се разхождаш пред обектива. Така продължително. Не, ако искаш, може да изиграеш нещо. Добре, всъщност, това, за което става въпрос, е следното. Така или иначе, независимо от бурните дебати и сериозното така отрицателно обществено мнение за преобразуването и изобщо оптимизацията, която беше направена в детските градини, на практика имаме взето решение в началото на годината. Притеснението ми е следното. Считано от 1 септември детските градини преминаха на делегирани бюджети. Въпреки това, към момента никъде тези делегирани бюджети не са публикувани. Твърди се, че са връчени на директорите на детските градини, за което ние имаме изключително сериозни притеснения, че не е вярно. Един бюджет не съдържа само сумата давана от държавата за държавно делегираните дейности. Бюджета на детската градина включва всички разходи, включително и общинските средства, които те получават за издръжка. В тази връзка се получава вероятно и това, което ни се налага да правим. На всяко заседание да коригираме решението си за сумата, с която ще дофинансираме детските градини по отношение на държавно делегираната дейност. По отношение на общинските средства в бюджета нямаме информация какво е положението и състоянието. Това, на което обърнах внимание днес, е, че миналия път през октомври сме гласували 78 536 лева за дофинансиране на възнагражденията. Още тогава обърнахме внимание, че това не са реални средства, защото не са предвидени сумите за така нареченото диференцирано заплащане на учителите в детските градини. Отговора, който ни беше даден, е, че тъй като няма достатъчно средства, такова възнаграждение няма да бъде изплащано и не се предвижда, и за това нещо са информирани директорите на детските градини. Да, обаче няма и месец, или може би има месец вече по-късно, получаваме ново предложение, в което точно тези средства се предвиждат. И това, което е притеснителното, не е, че са предвидени средствата, това е чудесно. Притеснителното е, че в рамките на този месец в един момент се оказва, че тези 78 500, които сме гласували миналия път, всъщност не е било нужно да са 78 500, а са достатъчни 52 900. Тоест имаме разлика от около 20 000 лева,
което е около 30% поне разминаване само в един месец, не ми зависи спрямо кое го смятаме, в планираните необходими средства, което може да говори за две неща. Или да се говори за некомпетентност от страна на детските градини и техните управляващи екипи за това да си правят сметките, или за некомпетентност от страна на общинската администрация, която не успява да формулира ясни и точни изисквания за предоставяне на информация. Тук категорично искам да заявя, че причината не е в некомпетентността на детските градини. И че ние трябва категорично да заявим, че детските градини правят всичко по силите си, за да се случват нещата по най-добрия начин. За нас проблема е в верните послания от страна на администрацията. И по тази причина зададох въпроса, след като големия ни проблем с детските градини бяха едни 200 деца, които миналата година не са потвърдени в списък образец 2, за да получат финансиране, то какво е положението към днешна дата с децата в детските градини? И никой от общинската администрация не можа да ни каже дали тази учебна година, поради влизане в сила на новия закон и разрешението да включваме за финансиране и 2-годишните деца, ние сме решили проблема с онези 200, които миналата година не решихме, и сме добавили още допълнително 100 сигурно 2-годишни, и имаме едно добро очакване за бюджет 2017. Ефекта от тази допълнителна разпоредба за 2-годишните деца трябваше да е предварително изчислен. Той трябва да е заложен в този бюджет. Този, който е отговорил от трибуната, не знае какъв е ефектът, защото не знае нито колко са, нито какъв е броя на децата на тази година спрямо миналата. Ами аз не виждам каква по-важна работа има един заместник кмет по социалните и хуманитарни дейности. Хуманитарните дейности са образованието, детските градини в случая. Да, съгласна съм, сигурно имат много работа, но това е некомпетентност. Никой не може да ме убеди, че е редно да не го знаете, защото папката знае точно колко клиента има и какво произвежда всяка сутрин в своята фирма и в своя магазин, какво продава. И всеки един от нас, както и вие, знаете за колко работодателя работите, колко статии пускате и пращате на месец, какви трябва да ви материалите, колко реда, колко думи и всичко останало. Ами това е основното нещо, което вършат. И това е най-голямото ни притеснение. Една година след началото на мандата всякакви срокове за толеранс приключиха. Тези хора не знаят какво правят. Извинявай, Мариет. Да, това, което така съвсем пък ме притесни, беше и така отговора, че всъщност ние те първа ще разберем колко са децата. И че сега те първа ще се утвърждава списък образец 2. При положение, че това нещо се случва в началото на учебната година. Което не е вярно, законодател. И това, нали, нормално да ни наведе на мисълта, че хората, които отговарят за образованието, нещо им се губи в информацията или нямам реално обяснение, но това ми звучи страшно притеснително. И това ме кара да си мисля, че в община Видин липсва всякаква политика в областта на образованието и за това си позволи днес да цитирам член 3 алинея 2 от закона за предучилищното и училищно образование, в което се казва, че образованието е национален приоритет. Това означава, че трябва да имаме ръководни администратори компетентни, които реализират държавната и общинската политика в образованието и са наясно как ни се случват нещата. Към подобрение, към задържане, към влушаване. Айде, ако не могат да кажат точно колко са децата, трябва да са наясно повече ли са, по-малко ли са, каква е тенденцията и какво ще ни се случи след един месец, когато ще се получи реалния бюджет. Защото срока за корекциите и бройките ученици е 1 декември. Те, ако днес не знаят какво се случва, не знам за тия 5 дена как ще разберат всичко. Изключително притеснително е това, че делегираните бюджети на детските градини не са публикувани. Това е публична информация. И тя трябва да е на сайта на общината, била на 1 септември. Защото от 1 септември се счита, че детските градини са преминали на делегирани бюджети. Поставете се на мястото на един ръководител на детска градина. Директорка. Тя трябва да знае
в рамките на този бюджет, който има и с който разполага, как е разпределен по пера бюджета и по какъв начин да го изразходва, за да може да прецени с какво разполага и какво може да направи. Разкрити са сметки на детските градини. По нито една сметка не е преведен и лев. Което ни навежда на мисълта, че делегираните бюджети са просто на хартия и за онези там в Общинския съвет, те така и така гласуват и не знаят какво гласуват. И каквото им кажем, го приемат за истина. Аз не искам да се чувствам така, Павката не иска да се чувства така, Светли не иска, Вартан не иска, Дани, Мариета, Андро и всичките останали наши колеги не искат да се чувстват по този начин, като онези, които не разбират и гласуват каквото им кажем. Затова се опитваме, ние искаме да бъдем полезни. Но не можеш да бъдеш полезен на някой, който категорично отказва помощ и подкрепа, каквато и да е. В случая обаче наистина тази година беше кошмарна за всички, които работят в сферата на детските градини. Знаете през какво преминаха. За съжаление не е ясно колко ефективно е било това, което сме направили и до какъв крайен резултат ще доведе. А това трябваше да го имаме като прогноза и тя да бъде точна. Как очаквате да се доверим от тук нататък на която и да е прогноза направена за сферата на образованието, при условие, че те не правят верни разчети за заплатите на тези хора? Не приемаме, категорично не приемаме оправданието, че хората не им подават правилно цифри или изчисления. Не приемам, в никакъв случай не мога да се съглася с това, че портиера е виновен за това, че кмета не е изчислил правилно бюджета и доплащането и дофинансирането на заплатите в детските градини. Ръководителя на тази администрация е кмета и той носи пълната отговорност за несъстоятелността на решенията, които ни се подават и за глупавите грешки, които се допускат, ако са грешки, от неговите служители. Ако е некадърност и некомпетентност, то ще по-лошо. Но вариантите са три. Или той не владее положението и не знае какво правят служителите му, или лъжа откровено, или него го подвеждат и хората му са некомпетентни. И трите неща са еднакво лоши и страшни за общината и за хората, които живеят.